Кристиян Стойков Долченков. Казвам се Кирил Илиев и съм трети курс с информационни технологии. Георги Стамбов. Любомира Гешев. Стефан Цонев. Мартин Петков. Данчо Данчев. Красимир Величков. Атанас Николов. Беше добре представен. Хареса ми учебния материал, както и възможността да имаме да се явиме на изпит за сертификат и да се сертифицираме, тъй като много малко университети го имат. Хода на курса беше доста добре обяснението, с добра база, работихме цяло с рутери на микротик, не сме работили само с виртуални рутери. Например, директно имахме достъпи до хардверни рутери, които са на добро ниво. Курсът ми беше интересен, практическата част беше доста полезна. Имаше доста неща, които научих. Уникален курс. Смятам, че много ме облагодетелства като знания, като умения, които добих. Даже още миналата седмица бях на интервю за работа и се оказа, че работя с микротикалтери, така че веднага ми беше в полза. Курса ме запали и сега от време на време се разравям из интернет за някакви интересни нещица за четене и възнамерявам да си купя микротик рутер, така че това е плюс и да, много ми хареса. Лекциите бяха много добре структурирани, наблягаше се много също и на упражнения, което е супер и да, много съм доволна. Всичко започва още от миналия семестър с мрежите, там се запалих и сега продължи вече в микротик. Може би това е най-стойностният курс за мене, защото има практическа реализация и е нещото, което ми допадна и хареса. Този курс изключително много ми допадна, имаше много нови неща, които научих. И за мен беше изключително интересно и самата идея и това, което реализирахте в университета е единственото стойностно нещо за мен в момента да се следването. Курсът беше много добър, преподавателите са страхотни и се справихме добре. Да, много ми е полезен. Сега спорт нокъра, доста неща разбрах за нокването, харесва ми. Това. Всяко начало е трудно, впечатли ме много курса, защото имаше доста практика, повече отколкото при другите предмети и дисциплини. Доста трудно ми изглеждаше, тъй като с английския нещо не сме работили както трябва. Лесен, защото и това имам високо ниво по английски. И имаше неща, които ме измъчиха, имаше такива, които бяха лесни. Труден не много, но се определено се изискваше подготовка. Имаше и по-трудни въпроси, но като цяло нормално. Положих доста време, защото е ново за мен и наистина доста време, но всичко съм направил. Кое е по-бавно, кое е по-бързо, всичко е направено. Имаше доста така въпроси и соловки, и трудни въпроси имаше си, но се справих. Значи ме притеснява английски предимно. Ще се постарая. И ми трябва да се съсредоточавам, защото ако не да се съсредоточа и не отделя време, няма да стане. Да мина. Да, до сега не бях правил такива неща. Единствено с пакет трейсъра, доста полезно с виртуалните машини и рутерите. Изпита, като си знае човек нещата, не е толкова труден. Малко по-стресиращ, защото просто е изпит.